Това бул откъде е? Не ви от сватбата, бе. Пускай. Аз казах ли, че Хънтър нема го прибере агнето на друго место? Марш, ти ще го заместиш, да знаеш. Марш тук е. Ти бе. Да, оди го изгони сега. Не бе. Едно волей, ще дигне другия как. Та жар то ни е на другото огнище. Освен да взимаме с това, а? С лопатата и... Водата и натам. Кал трябва да разбърка. На другото огнище там. Че ще си спече жив тук, като гледам това. Ама вие що не я извадихте до сега? Ема защо да знаем кога ще дойдеш? Ишли кой се даде. Дай намери. Бе, не му остави го, бе, Хънтъра е бил в Кремиковци. Бил в Кремиковци. Пак ще отиде перче му, бе. Пак ще отиде перче му теб. Не знам. Жена да снима видео. Закупи отгоре да не я барнем по третата. Че аз съм за Няма да скрих на всичкото. Ще я барнем. Отива на него. Тоня, да те полюваме с вода. Дайте да сменим Хората пари дават за епилация. Дайте да сменим етажа. Ако искаш да разкара я, трябваше да оставите малко жар отстрани. Извадеш ли всичката жар? Тури, че разпалиме едно огнище, още едно огнище, много лесно, че туриме 200 дни, че го разпалиме до трябва. Сега посещавам това агне корбан на форма за живот и здравие на всички членове на форма. Първа офроуд пеш, построена в България. Ето я. И първа офроуд агне изпечена в нея. Да. Изкарайте всичката жар. Много е награда пища. Пречите на камерата. Как се пази си охаш? Как ще печеш? Каза ми дълга дръжка да го ема. Кой прави такава дълбока пеща? Майстора, къде е майстора? Само гърбове снимам така. Не завърти гледната да отшка малко, да тук отстрани. 2/3 от инженерски дивът. Алекс! Кое е? Дърпаме това. Кто отпива на страна? Там че себе майката печеното. Аз и Крум. Викам сада беха. Чакай. Къде прави? Ъгъл нема прави. Почваме на тук. И тук мисля, че има прав ъгъл. Няма. Крум е казал, че има прав въгъл. Още колко сме се борили с Крум, няма да ти разправи. Да така забиваме коците. Ги избивавате, ги забивавате. Върни малко. Чува, сладите агнето. Докато извадите жарта, той изтина фурната, бе. Да, изпинат. Давай, къде те вас? Кой каза? Да се ми смъкне вътре да пробва. Не можеш. Иване, не мога да ме удариш, бате, с лопата, трябва да удариш с пълно. Женския пазар да го пробва на полето да беше служи преди шест. Има, ама! Абе, калтара сме забъркали. Бъркайте ми! Клоче, как те? Е, там, защото... Ето, бърка вече. Тук при 5 минути. Чакай. Имам един номер човек. И на Рилца е кой да се сети. Ние се сещаме за закъснение. Кога трябва да се маже... Нищо аз съм направил. Дайте му на човека. Бира, заеби. Бирата вътре. Круме, трябва ли вода, бе? Дай малко. Даш газ. Да, после да ни излезе черен накрая, бе.
Може ли само малко така? Ето на отца цена света го дупе. Може ли така? Петът му свели. Човека може ли не може. Обаче много са се погрижили. Много мерак са служили. Как са го Това да не е талентце, бе. Как го борихме в тавата, ако знаеш. Реваха, че е малко. Да ви казвам нещо друго, какво ще можете? Трябва да е 30 това. 30 живо. Утре ще ви кажа. Обещавам, че ще видите. Утре ще ви кажа. 30 живо. Ако извадим, ще имате една игра с награда. Няма да ще имате награда, а Цвета е направил за вас. Цвете вътре има ли късмети, бе? Един, само един. Не си изкъртиме зъбито. Не е от такова естество. И още малко вода му да ви кажа, стоя това е малко. Дайте ни чеп. Дай направо да го сложим отгоре. Една такова, едно... Дай да го дигнем директно Жишко там. е Не много може ли там. това не може да работи? Толкова ли е толкова? Много е топло. Сложим да ви Не бе, само да го увидим. Чакай малко, чакайте малко. Аре, бе, камък. Чакай малко, Дайте, чакай, Колю. Защо това отгоре? Абе, не бе, чу. Вземи и седи там, почни си. Сега сме готови. Вие не... Днеска не трябва да пиете на здраве на всички. Много си ми се ще да ти помагам, ама. Не, бе, и това си го, и това го мислиш. Мерак. Тая е ползвана. Да, да, ама въпросът е, че не е по-широк. Абе, калена е във времето. Я мани това. Мани тази вода. Още малко вода, може би. Така че е ползвано. Може би както прецените. Дай на две такова. Не, трябва да стане отстрани. Не бе, на две имам предвид. Две дължини. Две дължини, да. Две дължини, не две Да дължини. стане отстрани. Две дължини, скоро малко. Дай малко, сет към мене малко. Още малко, дръпни. Чакай, дигни малко, ще си залепна се. Това отгоре слагай. Да. Лъскалото отгоре. Аз продавам бе на един. Абе, що го обръщате, бе? Това лъскалото отгоре. Иска да му е лъскало отгоре. Пръстите само пъзи. Чакай да го, чакай. Там достатъчно ли ти? Ето го стани пред тебе. Тук е майна. Ето Там Това ли му игра? нагоре се застръмно. дай още. Право така да става. Играй. Давай, стой. Лъскалото нагоре. Обърни го. С зеленото нагоре. Ох, кафявото отзад. Това ти го знаеш, аз не знам, аз се разграничавам. Кафявото отзад. Там достатъчно ли ти? Тук да, ама